Територията на програмата обхваща 44 000 квадратни километра от двете страни на границата с общо население от 2 милиона души. Освен че езиците ни са близки, споделяме общо културно-историческо наследство и спиращи дъха природни забележителности, с които сме известни по цял свят. Наши заеднички напори усмерени су на пронолажење решенија за заеднички проблеми у заштити од елементарних непогода, кои не познају граници, климатских промена, кои су основ за очување природног наследја, као и на превазилажењу социоекономских разлика између великих и малих градова. У овом програмском периоду желимо да допремо до више људи, ширенјем круга корисника и подршком онима којима је то најпотребније. Ние искаме да постигнем икономически растеж и благоденствие в пограничния регион. Затова ще подкрепим бизнеса, ще подсилим туристическия сектор и ще подпомогнем услугите от общ интерес. Ще работим в подкрепа на населението в случай на бедствия, с оглед намаляване щетите върху околната среда и запазване живота на хората. With this new Interreg program, the EU wants to improve the lives of citizens who live in the border region between Bulgaria and Serbia. The program will support people from both sides of the border in coming together to make the region more competitive, greener and better developed. Ние вярваме, че сътрудничеството носи само ползи и успехи за всички страни и за това ще продължим да работим и за в бъдеще за подобряване качеството на живот на хората в пограничния регион между България и Сърбия.